И той излезе оттам и дойде в своето родно място, и учениците му вървяха след него. И когато настана събота, започна да поучава в синагогата, и мнозина, като го слушаха, се чудеха и казваха: откъде има този всичко това? И каква е тази мъдрост, която му е дадена? И какви са тези велики дела, извършени от ръцете му? Този не е ли дърводелецът, син на Мария и брат на Яков и Юсия, на Юда и Симон? И сестрите му не са ли тук между нас? И те се съблазниха в него, а Исус им каза: никой пророк не е без почит, освен в своята родина, между своите сродници и своя дом. И не можеше да извърши там никакво велико дело, освен когато положи ръце на неколци на болни и ги изцели. И се чудеше на тяхното неверие. Исус обикаляше околните села и поучаваше. И като повика 12-те, започна да ги изпраща двама по двама и им даде власт над нечистите духове. Заповяда им да не вземат нищо за път, освен една тояга, нито хляб, нито турба, нито пари в пояса, но да обуват сандали. И каза той: не се обличайте с две дрехи. И им каза: в която къща влезете, оставайте в нея, докато си тръгнете оттам. А ако в някое място не ви приемат, нито ви послушат, като излизате оттам, отърсете пръха изпод краката си, като свидетелство против тях. И те излязоха и проповядваха, че човеците трябва да се покаят. Изгонваха много бесове и мнозина болни помазваха селей и ги изцеляваха. А цар Ирод чу за Исус, защото името му стана известно, и казваше: Йоан Кръстител е възкръснал от мъртвите, и затова тези велики сили действат чрез него. А други казваха, че е Илия. Други пък казваха, че той е пророк като един от древните пророци. Но Ирод, като чу за него, каза: това е Йоан, когато аз обезглавих. Той е възкръснал. Защото този Ирод беше пратил да хванат Йоан и да го вържат в тъмница заради Иродиада, жената на брат му Филип, понеже я беше взел за жена. Защото Йоан казваше на Ирод: не ти е позволено да имаш братовата си жена. А Иродиада се настрои против него и искаше да го убие, но не можеше. Защото Ирод се боеше от Йоан, като знаеше, че той е праведен и свят човек, и го пазеше здраво. И когато го слушаше, вършеше много неща и с удоволствие го слушаше. И когато дойде подходящ ден, когато Ирод за рождения си ден даде вечеря на големците си и на хилядниците и на галилейските старейшини, и самата дъщеря на Иродиада влезе и танцува, и угоди на Ирод и на седящите с него, и царят каза на момичето: искай от мене каквото щеш и ще ти го дам. И се закле: каквото и да поискаш от мене, ще ти дам, даже до половината от царството ми. А тя излезе и попита майка си: какво да поискам? И тя каза: главата на Йоан Кръстител. И веднага момичето влезе бързо при царя и поиска, като каза: искам да ми дадеш още сега на блюдо главата на Йоан Кръстител. И царят се наскърби много, но пак заради клетвите си и заради седящите с него не поиска да й откаже. И веднага царят прати един телохранител, на когото заповяда да донесе главата му. И той отиде, обезглави го в тъмницата и донесе главата му на блюдо и я даде на момичето, а момичето я даде на майка си. А учениците му, като чуха това, дойдоха и вдигнаха тялото му и го положиха в гроб.